Скъпи ученици, уважаеми учители, родители и гости, 100 години сме част от многовековната история на град Русе. 100 години просветителската традиция е дала четмо и писмо на хиляди русенски деца, преминали през основно училище братя Миладинови. Днес, когато отбелязваме своя юбилей, ние търсим своето начало. Онова начало, което е поставено на 24 октомври 1911 година от онези 4 учители, които откликват на възрожденският повик и започват обучението на 158 ученици в летния квартал на града. Следват 100 стъпала на просветно израстване, повод не само за самочувствие, но и за размисъл, за голямата отговорност, за учителската мисия, за бъдещето на училището. 100 години не са много в хилядолетната история на човечеството, но за нас те са един дълъг и успешен път, извървян от нашите предшественици. Път, по който уверено вървим и ние и по който още по-уверено ще вървят и тези след нас. С чувство на гордост и признателност днес се обръщаме към историята за равносметка. Обръщаме се към възрожденските материали и духовните ценности, за да вземем непреходното и го пренесем в настоящето, да създадем нещо по-добро, за да бъде животът на децата ни по-смислен и красив. Чест и гордост за нас е и името на училището, име на родолюбци, в чието дело едно безсмъртие се крие, и славим с радост днес подвига на двамата братя Димитър и Константин Миладинови, разпалили пламъка на българщината, дарили на народната съкровищница при 150 години неоценимото богатство, сборникът Български народни песни от 1861 година. Щастлива съм да поздравя всички радетели на просветното дело в тази зала. Прекланям се, учители, пред вашия труд. Искам още веднъж да ви поздравя с 100 годишният юбилей на училището и да пожелая на всички здраве и щастие, успехи. Нека и когато ни е трудно, усмивките да ни слизат от лицата ни. Скъпи ученици, бивши и настоящи, честит юбилей! Пожелавам и на вас здраве, смели мечти, високи успехи и щастливи мигове. Честит